Здравейте! Днес ще ви покажем стените на нов амортисьор. Става въпрос за Bilstein DampTronic Sky от Mercedes S-класа W222 4matic. При 4matic компенсатора, където е сепаратора с гъста, е извън амортисьора. Става въпрос за монотюб Bilstein амортисьори, както всичките, които са също на AirTec. С новата система, тя вече не е чак толкова нова, но да речем, условно казвам, новата система DampTronic Sky, която се различава по това, че соленоидните клапанчета, ето тези неща, не са като на ADS-ите, са малко по-различни. Те работят безстепенно. Докато при ADS амортисьорите, които се слагат до към 2015-та, мисля, че имаше на разни ML-и, там втвърдяването и мекотяването е на различни режими, включено и изключено. Тоест имаме няколко графики на работа. Тук регулирането на твърдостта на амортисьора е изключително финно. Няма работни позиции включено и изключено, а изключително финно може да се регулира силата на резистанс, на сгъване и на разгъване. Изпратени са ни двата. Сега ще ги разглобим, ще ги тестваме на стенда и ще видим какво се случва с тях. Нали, оплакването е, че чукат. То кой не чука? Чукат всички. Динамометричен тест преди ремонта, за да се види каква е причината за повредата, за тракането на този амортисьор. Както вече казахме, от Mercedes S-класа W222 4matic. Това вече е попротекал, вижда се, макар че и да не е кой знае колко много маслото. Графиката обаче не е симетрична. Едната страна е полегнала, така да се каже. Което означава, че... Малко е шумно. Имаме загуба на масло и със сигурност имаме смесване на газ в маслото. Това е компенсатора, пълен с азот под 25-30 атмосфери, там някъде. И най-вероятно вътре всичко е на Coca-Cola. Амортисьорите за 4matic се познават по това, че компенсатора е извън тръбата, не е вътре. Е, сега те първо ще предстои отваряне, смяна на части и така нататък. Малък поглед над вътрешностите на амортисьора DampTronic Sky. Стеблото, ребаунд пружина, имаме хидравличен соленоид, електромагнитното клапанче соленоид, сепаратора, който разделя газовия компенсатор от маслото, един от главните виновници за повредата, и разбира се водача, разбития водач с масления семеринг вътре в него. Принципа на монотюб Bilstein амортисьорите е почти идентичен. Разликата е само в размерите на частите, както и при по-новите. Защо е показано това клипче? Защото едва ли ще намерите някъде на друго място да ги правят реално те амортисьори, да ги отварят и да ги ремонтират работещо, без да ги кормят. Ето и как е вътре амортисьора. Отворен, ревизиран, след като бъде направено всичко от тези неща, ще бъде събран. Ето и DampTronic Sky системата е отворена и ще бъде ревизирана. След което ще бъде събрано всичко, обезвъздушено и обратно на стенда. Финален тест, динамометричен тест след ремонта. След като сме сменили повечето неща, които ви показахме, ще видите и колко симетрична графика ще изкара.
готов е теста, графиката е ОК. Сега ще покажем, както вече споменахме, DampTronic Sky системата, или новата система за втвърдяване и мекотяване на амортисьора, как работи. И всъщност ще ви покажем това нещо, за да покажем за пореден път, че всеки един амортисьор, рециклиран в AirTec, работи безупречно след ремонта и всичките му системи за комфорт и за втвърдяване и мекотяване работят както трябва. Пускаме на manual тест. И както виждаме, в момента на rebound прави пример около 430 кг резистанс. Подаваме напрежение и вече пада на 97. Сега започваме да си играем. Не просто да е включено и изключено. Оп, ето 105. 120. И може по този начин компютъра на колата може много финно на според вашите желания как да работи, как да вози колата, може да втвърдява или умекотява. На комфорт може да прави супер мека. Ето, 90 кг и изведнъж може да прави яко твърда. И тъй, да не тормозим повече машината. Всичко добро!